Мислещата литература или литературата смисъл, социалната и културна значимост на четенето е тригодишен проект на издателство Парадокс. В поредица от видеоразговори ще ви представим авторите и преводачите, които направиха този проект възможен. Здравейте, приятели на издателство Парадокс и на хубавата литература, литературата смисъл. Приветствам в нашето студио нашия дългогодишен колега, приятел, най-вече преводач на първо място Александър Александров. Сашо, здравей! Да, си мене. Благодаря ти, че се отзова на поканата. Днес ще си говорим за една авторка, която не ти е нова, както и на издателство Парадокс. Първо ще спомена няколко думи за теб, да представя на драгия зрител. Именно ти си роден в София, завършил си 91-а немска езикова гимназия, следвана от немска филология в Софийския университет. 2 години работиш като учител и 35 като журналист в Българско национално радио, повечето от които като отговорен редактор в програмите на немски език на радиото. Така е, да. Също така имаш дипломи от квалификационни курсове в радио Deutsche Welle, както и на Германо-Българската индустриално-търговска камера. Първоначално започваш с преводи от немски на български на научно-популярна и техническа литература, преди да се намерим, така да се каже, и от тогава Парадокс да те профилира къде на сила, къде е добро, къде е на сила, нали? Преводач и редактор на немскоязична художествена литература и пишем история. Работили сме по повече от 15 заглавия вече, които ти си превел, между които, Катарина Хакер, нямащите, Светлата колона Ернст Вилхелм Хендлер, Шерко Фатах като бяло петно на картата и множество други, сред които обаче е Ана Ким, за която основно ще си говорим днес. Ти си преводач на Анатомия на една нощ, която излезе преди 15 години. Много години. Преди и 12 някъде. Много бързо. Мина времето. Бързо мина, да. Ана Ким сама по себе си има интересна биография. Тя е родена в Теджон, Южна Корея, израснала в Австрия, в Виена. Тя е 77-ми набор, самата тя е сравнително млад автор все още. И в днешно време е сред най-високо ценените съвременни австрийски писатели, като работата й обхваща поезия, есеистика и проза. Тя често изследва сложни теми като идентичността, дом, изгнание, корени, скритите жертви на войната. Всичко това за теми, които се преплитат и се предлагат в голямото завръщане. Това е един роман, който на пръв поглед разказва проста история. Така, двама приятели от детинство, Юнхо и Джони, са принудени от Корейската война, 59-60 година на миналия век, да бягат в Япония, където... Както много по това време. Въобще имат сложни исторически отношения корейците с японците. Но всъщност книгата представлява едно многопластово и майсторско литературно произведение. Това е наистина, бих казал, дори ако човек се захване да не чете тази книга, тя ще го завладее. Още повече, че за европееца, за нас също специално тази история, тези събития в Корейския полуостров, ние го свързваме, разбира се, с днешния ден, но тя е много богата, невероятно нещо. И всичко това е описано в тази книга. Искам да ви кажа, че самата Ана Ким много се е ровила, много е чела. Просто аз, какво да ви кажа, като преводач, първо ми беше страшно интересно и не ми беше много лесно. Как бе? Да, то също така и започва самия роман. И момент имаш чувство, че те като че ли си приличат авторката и главната героиня, която всъщност не е главна, тя е разказвачката. Това е Хана, мисля, че... Водещ глас на една от историите в истории. Те са те са истории в истории. Това е една, бих казал, думата енциклопедия ще е малко, но невероятна история. Те ви кажа, че това е наистина
голям труд е свършила и тя затова има и награди, затова има и награда от Международния червен кръст, който всъщност участва в, така да се каже, препатрирането на Еми. Така, всъщност, това е завършването на много хора, особено млади хора в Южна Корея, след бягството им в Япония, в някои прилежащи островни държави, наистина описано невероятно. Просто тя те облича в това. Но, както каза ти, наистина това е центъра на романа са тези двама души и третата също героиня Ив, която е приятелка на... Също тя е любовница на Джони. Любовният триъгълник, който и любовен триъгълник, да, която... Но да, тя има, разбира се, и запешки в американските войници, които са навсякъде по това време. Просто избира за нейна втора родина Щатите. Джони Северна Корея, поради изтечение на много обстоятелства и политически увлечения по Северна Корея. А главният герой Юхо, който разказва своя живот, който разказва тези събития, невероятно изчерпателно, невероятно дълбоко бих казал, просто грабва. Не можеш да остави тази книга. Нищо, че е така обемиста, нищо, че какво ли не научаваш от нея. Защото, сега може би ще говоря малко така по-късно, защото самата книга е нахвърлена на много събития, много герои. Това са главните герои, разбира се, но вътре има и много исторически герои. Ти самия положи немалък труд в... Всъщност, да, при превода трябва да ви кажа. Превода, може би транскрипцията. Съм затруднил с страници с... смисъл, да. Но не може да не се обясни. Човек, ако рече, човек може да се порови в Google наистина, но все пак ти си четец на една книга. И сега, защо пък да търсиш за всяко нещо обяснение, ти можеш... И съм го търсил. Ако съм прекалил, извинявайте. Но това, което отличава книгата, според мен, и разбира се, не само според мен, е това, че тя успява в този калейдоскоп от събития и от герои да вмести историята на двете корейски държави, ма не само и на двете, вътре гравитират. Ако се върне, тя се вършва много назад, макар и кратко, Русия, с нейните вечни имперски намерения да завладее повече и повече неща. Разбира се, там е Съветски съюз, там и са Щатите и двете свръхсили. Война на представители, прокси война. Ти си прав. Точно там започва. Там започва големия спор между тези две ставащи свръхдържави. Впоследствие и суперсили. Сега вече дали са така. В момента ще видим по-нататък, но там е, разбира се, и Китай с неговите амбиции. В един момент тази държава, като не е кой да колко голяма, се оказва, като изключиме вековно, бих казал, чак вековно не, разбира се, но 50 годишно, може би, японско господство над Корея. Там се намесва и Китай със своите също териториални амбиции, политически амбиции, но най-вече Северна Корея, съответно. И просто човек научава неща, които не е очаквал да ги научи. Като, например, това, че Щат са изиграли доста така, бих казал, и коварна роля в разделянето на двете държави и най-вече в назначаването на първият президент. Има Ре или Ри там, зависи как го възприемат държави и езици, но той изиграва там голяма роля. Според мен той е, така се каже, виновника за гражданската война в самата Корея. И всичко това описано вътре се пречува най-вече през съдбите на тези трима герои и не само на тях. И като цяло можем да кажем, че голямото завръщане е един благодатен роман за всеки, който се интересува от Корея. В днешно време корейската култура много неща може доста популярна сред младите поколения, включително и в България, и чрез музиката, и чрез корейската манга.
Така че И смятаме, че... друго искам да кажа. Малко да превежда на литературата, която именно говори за тези неща в Кореите, особено в Южна Корея. И по-скоро мисълта ми е, че малко е превеждана. Да. Не, Ние не познаваме тази история. Да, мисля, че в България тази книга може би, не така е всъщност. Това е един роман, който изцяло стъпва върху тази история и много неща може да научи. Просто прочетете. Наистина. Тоест, книга за литературно изкушените, Абсолютно. за исторически изкушените, за конкретно Да видите как се изкушените от корейската култура и как се история. политика, съдба, всичко има в тази книга. Всичко има в тази книга. Това са едни чудесни завършващи думи. Благодаря ти, Сашо, за това участие. Мисля, че обрисувахме добре на драгия читател какво може да очаква в голямото завръщане от Ана Ким.